Ето така, работният ден продължава. Малко е... Исках си минава на червено сега. Само да не са ме снимали, че после главите са доста големи. Надявам се, бе. Аз малко се вливам в 55-та магистрала на отиваща на север. И оттам трябва да излеза на Central Avenue. Имам една доставка. Пътищата са леко в окаяно състояние, има дупки. Което хич не ми се нрави. Какво става днес, където? То сафари той не работи. Нищо как мига. Като мига червено, трябва да се спира. Спираш, оглежда се, няма никой. И трябва да... О, не, има трафик на магистралата. Това е грешка. Знаеш, че не трябваше да влизам. В началото му беше ще да влизам на магистралата, а там далечината не знам дали ще влиза на Sears Tower, Downtown. По-късно и там трябва да ходя. В началото беше ще защото гледаш, влизаш тук, гледаш камера от едната страна, като да пристроиш да влезнеш. Айде сега, например. Стирачки! Влезнам в огледалцето, зад мен. Айде, вътрешни. Да. Трафика като гледам пак добро се движда. Да, добре. Лимита е с 55 мили в час, това е някъде около 60 км. Сега в момента служим с 35 мили, което е 60 км. И на следващия изход трябва да изгледам. Ето пак там далечано ще взят възтъргачите. Ако няма трафик, сигурно за 20 минути мога да се стигнем до там. Ебати малко шофьор. Така да няма работния ден. Остава още 10 минути. Магистралата гледаме малка с 3 ленти, има някакви неща. В Атланта, като бяхме, 7-8 ленти ли бяха. Билборди, стеклами. Ето, това бивец. Ето табелите на Сентъл. На Сентъл. Тук трябва да вземе надясно. В началото ми се струваше малко трудно да се оправя. Обаче явно Чикаго е по-нов град и са го направили с перспектива по-лесно да се разпознават улици и всичко направено е като мрежа. Всички улици са перпендикулярни. И да не си мислите, че Чикаго е само невъзтъргач. Това е в даунтаун. Тук къщите даже няма и двоетажни къщи, всички къщи са по на един етаж. Коли, ама от коли. Ето тук коли е малко спада промишлена зона, да, че има камиони.
високи сгради по принцип са само те административните в центъра. Сега търся за следващия стоп. Трябва да ми се пада от дясната страна. Защото по принцип тук са направени улиците. От едната страна са четници, от другата са нечетници. И само да ти казват номера къде се намира и можеш лесно да се ориентираш. За малко да ги спуснем. Така, пристигнахме. Сега ще паркираме и така. Трябва да направя доставка за уелдинг. За варчици. Айде да чек.